Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Кико Йоев от WebSEO.com и макар това видео да не е професионално, да не е по нашите теми маркетинг, веб дизайн, лого дизайн, копирайтинг и така нататък, считам, че е важно все пак да говорим и за темите за усъвършенстване. И днес искам да ви прочита няколко неща от биографията на Бенджамин Франклин, които считам за твърде ценни, тъй като наскоро имах привилегията да се запозная с автобиографията и с друга литература на уважаемия господин Франклин, и има няколко неща, които ме поразиха. Няколко неща, които забелязвам както в биографиите на различни успешни хора, така и неща, които за себе си съм установил, че работят много добре. Например, авторефлексията. Човек да се самоанализира. Бенджамин Франклин е развил такъв навик, при който се е връщал се е назад от време на време и се е правил анализи на своите действия, кога е могъл да постъпи по-добре, какво може да подобри в себе си и така нататък. И той споделя тези неща в своята книга и той е изковал нещо като лични, не искам да кажа заповеди, защото заповеди не е точната дума, но като лични правила, към които той се е стремял. И сега ще ви ги прочита. Те са, мисля, че са 13 на брой. Сега слушайте внимателно и записвайте. Така. Мълчаливост. Говори само това, което може да бъде полезно за другите или за тебе. Избягвай празни приказки. Второ. Ред. Всяко нещо да си има определено място. Всяка част от задълженията ти да има определено време. Решителност. Решавай да извършиш каквото си длъжен да извършиш. Извършвай неотклонно каквото си решил. Пестеливост. Не прави разходи, освен за доброто на другите или на себе си. Тоест, не пропилявай нищо. Трудолюбие. Не губи време. Бъди винаги зет с нещо полезно. Избягай всички ненужни действия. Искреност. Не привягвай до пагубни измами. Мисли безхитростно и справедливо и ако говориш, говори така. Справедливост. Не причинявай никому зло чрез несправедливост или чрез неизвършване на доброто, което му дължиш. Умереност. Избягвай крайностите. Въздържи се да се възмущаваш от обиди повече, отколкото смяташ, че те заслужават. Чистота. Не допускай никаква нечистота на тялото, дрехите или жилището си. Спокойствие. Не се смущавай от реболии, обикновени или неизбежни беди. Целомъдри. Прибягвай до половата връзка рядко, само заради здравето си или за да имаш потомство, и никога до пресищане, изтощение или увреждане на собственото ти спокойствие или спокойствието и доброто име на другите. Смирение. Подражавай на Христа и Сократа. Въздържанието първо, понеже то помага да се спечелят онова хладнокръвие и яснота на ума, които са така необходими, за да бдиш непрекъснато и да бъдеш на штрек пред непрестанно налагащите се стари навици и пред силата на вечните съблазни. Това са нещата, които исках да ви прочета днес от уважаемия господин Франклин, и препоръчвам ви да прочетете неговата автобиография, защото със сигурност този изключителен мъж има на какво да ни научи. Благодаря ви отново за вниманието. Аз съм Кико Йовев от WebSEO и ви желая да бъдете в добро здраве и до нови срещи!